Заповядайте в Общински исторически музей Ивайловград. Нашите туристи се връщат пак и пак. Това им е любимото място – съкровища на земята. Обожават минералите, обожават скъпоценните камъни, защото те ги зареждат, защото всеки един камък има определена енергия и всеки си търси подходящия камък. А включително в нашото магазинче може да си вземете и такива минералчета. В нашата зала също имаме и злато, малко кюлче злато, не си представите голямо, но имаме и аметист заедно с пирит и рубина. В нашата зала, който е представен, не е точно червено, както повечето хора си го представят. В Общински исторически музей Ивайловград може да видите и зала археология. Двете ни крепости – Лютица и Бълък даре. Лютица е по-голямата, всъщност тя е една от най-големите в източните Родопи, а другата ни е Бълък даре, в превод означава рибно даре. Всъщност от Бълък даре може да видите от 4 век след Христа колективна монетна находка от 195 монети. Те буквално ни приличат на монети. На средновековната крепост Лютица е открит златен пръстен 13,5 грама чисто злато. Като символиката на пръстена е Боже пази, Боже помагай. Дава сила и увереност в способности на човека. Не може да го пробвате, но може да се насладите на тази красота, защото прилича на пръстена на Калоян. Но тези неща, за да ги видите, трябва да дойдете в Общински исторически музей Ивайловград. Заповядайте! На ръбчето на 3 държави, накрая на една страна. Не спирай, смело продължавай и побеждавай с красота. Ти винаги си бил очакващ и приотяващ добрина. Ти винаги си бил и храбър, като орел в синева. И с погледа на Калояна владееш чудните земи, легенди, песни и кервани, гори, долини и реки.